Здравейте, аз съм Алекс. След кратка пауза пак сме готови да ви покажем един много интересен тристаен апартамент в квартал Бъкстон. Сграда от 1997 година, площ 130 квадратни метра, като чиста площ 127, с две отделни спални, две бани, две тераси и дневна с размери 50 квадратни метра. И нека започнем нашия оглед. Сега сме в входното антре, което е с много интересна форма, също е много голямо като пространство и което ни разпределя към стаите. И тук имаме една голяма врата, която ни води към нашата прекрасна, огромна дневна. Както знаете, вече не се правят такива големи стаи и тук може да се насладим на размерите на тази стая. Има място за всичко. Тук имаме предвидена кухненска част, която още не е изградена, така и не са изградили собствениците. Ползвали са тази малка ниша. Тук е направена кухнята, но по принцип е предвидена за тази част. Имаме канал, имаме вода, имаме също и комин в тази част, така че спокойно може да бъде изградена. Дневната следва формата на сградата, както и останалите стаи. Изложението е изцяло южно. На улица Казбек сме, точно срещу второ СУ, и гледката ни наистина нескриваема, тъй като това пред нас е двора на училището. Както виждате, естествен паркет имаме навсякъде и теракот в коридора. А насам отиваме към терасата, която е голямата тераса, която е с доста добри размери, и имаме една прекрасна гледка към Витоша, както и към други сгради на нашата улица. Може би тук имаме доста прозорци, доста осветено. Сега вече е почти залязло слънцето и пак имаме много светлина в апартамента. Отоплението е на ток, като при построяването на сградата са прокарали тръби, но никога не са свързали към ТЕЦ-а, както и много други сгради в района. Към апартамента имаме и огромно мазе с размер 13 квадратни метра, нещо, което няма да срещате в днешно време. Връщаме се към антрето, където мога да ви покажа един килер с доста добри размери. А тук имаме тоалетна, която е ползвана за мокро помещение. Има доста вещи, така че няма да ви показвам всичко тук. В сградата имаме само големи апартаменти, само по 2 апартамента на етаж, 6 етажа, така че имаме доста малко съседи и по-малко потенциални проблеми. Придвижваме се към основната баня. Основната ни баня е доста просторна. За съвременен ремонт е този апартамент, но има огромен потенциал, тъй като квадратурата му наистина е реална и може да видите сами. Тук отиваме към двете спални, имаме още една ниша за съхранение и отиваме към по-малката. Тя също е с интересна форма, също гледа на юг, както и другите стаи. Виждате, пак имаме естествен паркет на пода. Влизаме в втората по-голяма спалня и пак в дневната. Нашата голяма прекрасна дневна, каквато няма да намерим в много апартаменти днес. Да, това е един прекрасен просторен апартамент в много добър район на София, много добър потенциал. Имате нескриваема гледка, огромно пространство и една от най-големите дневни, които сме снимали до сега. Така че ако ви трябва повече информация за имота, може да се свържете с мен винаги. Това е от нас за днес. Лека!